специјален поздрав за мој брат Маријан Иванов од мен. Денис, за теб, брат ми. Ако си добар, всеки гледа да те мачка. Ако си лош, всеки те мрази. Ако си преуспял, ще се опитат да те съборят, не може да се угодина. Зависта няма спирка, брат ми. Лицемерието е на власт, душмани. Долни не може да се угоди на зависници, на шматки, на буклуци. Кой каквото ми пожелава, да му се връща двойно. Бея единствено за това, за да знаете, че ще ви смачкам, за да ме уважавате. Мои душмани, защото колкото се правиш на добър, толкова гледат да те мачкат. За това аз ще ги мачкам, поне да ме уважават. Действието ми по принцип не е хубаво, да си лош, но се налага. Но хората това искат и явно предизвикват от тяхната долна омраза, завист и лицемерие. Ashunen, Romalem, Sukapenava, Tumenge, Spirin. Кај омраза на бај зависти е народоске, защото колкото повече завиждим, толкова назад тунежан, душманят долни оприн. Каја гоги тумари, тай почнем те ден. Андо народу, защото вместо те си тумен. А мала си тумен врагора, и то барем последно пена в туменге. Спирин, туме шматки. Ако имаш нужда от нещо, само свиркай и съм до теб, братле.